Добър вечер! Това е светската рубрика Десертът. Аз съм Ива Василева. Група Сигнал са подготвили не само музикални изненади за своите почитатели. Ето и обещаното продължение на разговора ни с Данчо Караджов, който разкрива какви подаръци ще направят по време на концерта си през ноември. На трамвайните линии сме, а в концерта през ноември ще подарите мотор на публиката. Да, точно така. Искаме да сме актуални и с тези аксесуари по отношение на рок-музиката, мотоциклетите и китарите. Истински рокаджи на мотоциклети. Да, аз не виждам един истински рокаджия на какво би могъл да се качи. На камила няма да отива, нали така? Тази връзка разбрах, че си търсите инструктор по мотоциклетизъм. Ами съвсем скоро започвам курсове, защото аз трябва да излеза от задната страна на сцената, както модерно се казва на английски бекстейдж, да, и да докара мотора до сцената. Освен 100-кубиковия тонигован мотор, друга изненада, която очакват истинските фенове на групата, е оригинална китара Fender Stratocaster. Те ще бъдат подарък за двама от всички, които са закупили билети за концерта им. Има ли приемственост между поколенията музиканти, особено когато са под един покрив? И какви са отношенията между известните българи и техните деца? Един откровен разговор с дъщерята на Данчо Караджов, Лора. Вече на тези години, на които той продължава със същия хъс. Просто не знам как го прави наистина. Надали някой от нас на тези години ще прави това, което той прави. Пожелавам му успех, пожелавам му да напълнат цялата зала. И едно признание, наистина голямо пожелавам от българските фенове. В професионален аспект много не сме работили заедно. Той общо не ми е помагал никога. Даваме съвети, свързани с това, което правя. И така, общо аз дори не искам нито неговата помощ, дори мнението му не иска, когато правя нещо, просто му го пуска, когато той е готово и той си казва мнението. Snoop Lion, възроденият Snoop Dogg, взриви столичната зала Арена Армеец. Редовен зрител на Десертът ни изпрати любителски кадри от концерта на рап легендата. Част от публиката очакваше повече изпълнение от последния албум на Snoop Dogg, с който легендарният хип-хоп изпълнител реши да промени псевдонима си като Snoop Lion и да се преориентира към реге музиката. Рап ветеранът обаче изпълни предимно класическите си парчета, създадени през 21 годишната му кариера и само една песен от новия албум. Утре ще ви покажем какво разкриха Лора Караджова и Кристо за новия си съвместен проект. А сега ви пожелаваме приятна вечер!